Здравейте, скъпи приятели! Вие сте с предаването Пътят на ТВ1. Аз съм Мария Дамянова. Днес в Пътят ни гостуват Мокша и Мария Димитрова, с които ще разговаряме за вегани, вегетарианци, за техните храни, за физическото здраве, за хармонията и за още много неща. Мария Димитрова е основател на вегетариански ресторант. За себе си тя казва: това, което ме запали по веганството, е любовта ми към кулинарията и ентусиазма ми да експериментирам с нови рецепти и продукти. Впоследствие разбрах, че хранейки се с изцяло растителни продукти, неочаквано подобрих здравословното си състояние и се чувствам по-силна и издръжлива физически. Мокша се среща с йога преди повече от 12 години, изпълнени с интензивни обучения и пътувания по света. Има трета степен Юмейхо и дзен тай щиацу масаж, сертифициран преподавател е по крия хатха йога и прана яма. За множеството си занимания споделя: откровено мога да заявя, че Юмейхо е най-доброто, което съм открил до сега по отношение на възстановяването на баланса на тялото. Щом усетих този специален източен масаж, веднага разбрах, че това е методът, който искам да прилагам и да ми бъде прилаган като допълнение към практиката на йога. Здравейте! Добре дошли в предаването Пътят. Опитах се да ви представя съвсем бегло, разбира се, защото нямам повече информация за вас. Не успях да открия никъде, дори не успях да открия никъде светското ви име, което за вас може би не е важно, но според мен би трябвало да се чува и то. Поканих ви, защото зрители проявяват интерес към темата за веганството, вегетарианството. Откъде да започнем? Доколко това е популярно в България? Ами, в интерес на истината все по-популярно става. Аз имам наблюдение над веганството и вегетарианството така за един период от около, може би, 15 години, не, ама почти 15 години. И виждам как постепенно все повече хора се ориентират към този тип хранене. По същия начин, както и към йога се ориентират все повече хора за последните 10-15 години. Тя винаги е присъствала в България. Нали, традициите са и много така стабилни, солидни, но през последните години, 10 със сигурност, наблюдаваме един невероятен бум. И мисля, че все повече хора, дори да не са изцяло вегани или вегетарианци, започват да разбират и толерират този тип храна, за разлика от положението, което беше преди 5 години, когато това се смяташе за гарнитура. Да. А винаги ли йога, заниманията се свързват с вегетарианство и сега вече и с веганство или веганство? Как е правилно според вас? Ами, не знам, според мен всичко зависи от какъв език се превежда веганство или веганство. В български език има определени правила, които казват коя сричка да е ударена. Аз не знам, не съм лингвист, казва се по всякакъв начин. Мисля, че не е грешно, както и да се каже. Би го нарекла веганизъм също. Да. От превод от английски звучи доста по-нормално веганизъм, отколкото веганство. Добре, ще се опитам да използвам този термин, веганизъм. И говорихме за това, дали винаги е свързано с йога заниманията. По принцип, значи йога и тантра специално, като две свързани като школи и като науки, има течения, които стриктно казват, че трябва да си вегетарианец, но също така има и школи, които по никакъв начин не насилват вегетарианството. Също така в сродни науки, като аюрведа, много от храната е вегетарианска, но не веганска. Честно казано, месо, риба и другите животински продукти почти не се използват. Може би ги и мляко. Но самата йога, тя не налага вегетарианството. Въпросът е, че там, когато човек започне да се пречиства и да върви по пътя, нали, на себепознанието, най-общо казано, и на себеосъзнаването, всеки човек разбира, че храната определя химията на неговото тяло, а химията определя неговото възприятие, неговото поведение, и процесът е по-скоро спонтанен. Няма насилствено. Човек
чрез практиката на йога става вегетарианец, а не чрез вегетарианството да стане йога. Да. Хайде да обясним сега, може би и двамата да се включите. Каква е разликата между вегетарианството и веганството? Веганизма. Веганизма. Разликата е в това, че вегетарианството включва всякакви животински продукти с изключение на месото и рибата. Тоест вегетарианците използват мляко и неговите производни, сирене, кашкавал и яйца, включително и меда. А веганите изключват мляко, сирене, кашкавал, мед, желатин, който всъщност е производно на... от кости се произвежда да. Основно, и някои видове захар също. Рафинираната захар, тъй като при рафинирането също се използват пак животински деривати. Има вегани обаче, които използват мед. Аз съм от тях, така мога да кажа, тъй като аз не държа на това да бъде точно храната ми да бъде стриктно веган, държа да бъде здравословна по-скоро. И меда е нещо, което не бих изключила в никакъв случай от режима. Такъв случай вие веган ли сте или не сте? Бих казала, че съм. Но 99% може би. 99%, да. Много е спорен въпроса конкретно за меда, дали е веган или е вегетариански. Нали, произвежда се пак от пчелите, но това е естествен процес на производство. Не са, самите пчели не са подложени на някакво третиране или тормоз от страна на човека. Основната идея на веганизма е да не се третират животните, то пак снасянето на яйца също е естествен процес, но вече самото отглеждане на животните не е много нормално в днешни условия, тъй като се отглежда все по-голямо и по-голямо количество животни, за да могат да се изхранват хората. В миналото не се е яло толкова много месо, както в днешно време. Мислите ли? Да. Ами месото не е много... То е много от... За да се произведе един килограм месо, отива много голямо количество зърно и фураж. И това зърно и фураж от голяма територия земя се добива. И всъщност отглеждането на, по принцип, животновътството, ако площите, които се използват за животновътство, се превърнат в площи, които се използват само за растения, ще се произвежда достатъчно, даже предостатъчно храна. И на практика няма да има гладни. Но все пак това остава като един въпрос, който от десетилетия така се обсъжда и все още нищо не се предприема. Скъпо е производството на месо. Чисто финансово и всякак. Като територия. Това ли е голямата причина, заради която вие споделяте тази философия на веганите? Ами, това е една от многото причини. С грижа за човечеството въобще, за земята, за горите, за посевите и така нататък. Моето лично мнение ли питате? Да. Моето лично мнение е по-скоро, пак ви казвам, не е свързано толкова с икономиката. Икономиката е просто една от причините, която тя няма отношение към здравето на хората, към икономическия баланс. И от икономическа гледна точка да си вегетарианец е по-икономично, нали? Но то няма морална и няма здравословна стойност. Докато за мен здравословните и моралните причини са много повече от икономическите. На моята собствена везна, която определя, нали, дали да съм вегетарианец и веганец или не. Има ли някаква специална система, която може да те въведе в веганството, или това е един акт, който се случва така, някак си от само себе си, започваш постепенно да осъзнаваш и стигаш до извода, че трябва да се храниш по този начин? При мен лично се случи от любопитство. Така, чух за такива хора. Беше ми интересно как е възможно, нали, да се храниш без месо. Даже първоначално бях шокирана. Така. Аз обичам месо. Все пак с това съм отгледана. Идвам от малък град, в който се гледат животни, също и растения, но предимно на масата има месо. За закуска, за обяд, за вечеря. И беше странно първоначално, когато чух за
особено и за вегетарианци бях чувала, но за вегани чак ми се струваше много крайно. И започнах да чета в интернет, да се интересувам и общо взето любопитството беше така моята посока. И след това започнах, видях, че има на български специално, тогава имаше може би два сайта само, които така поддържаха този тип хранене, имаше няколко рецепти, които не звучаха нещо интересно. Започнах да търся на английски по-скоро и съответно открих различни варианти на месо, на сирена, кашкавали. Открих също и нови зеленчуци, които всъщност разбрах, че вирят в България, аз никога не бях чувала за тях. Например? И пащърнак. Даже имам клиенти, които още питат какво е това пащърнак. Нали, това е един корен, който рядко се ползва. Български е, но дори е трудно да се открие на пазара, не на всеки пазар го има. Така е, алабаш, да, но също. Този тип корени, които през зимата предимно се ядат. Да, и се ползват за доста неща. Ползват се, да. Бабите ни комплекта са го ползвали. Комплекта корени за супи, момента например, включва и да, пащърнак. Бабите ни са го ползвали, но в момента днешното поколение, които са на моята възраст приблизително, използват предимно готовите пакетирани храни от магазина, които и за това не ги знаят. Да, за това не ги знаят. Иначе в рецептурниците също се срещате пащърнак като да, но в крайна сметка аз работех в заведение, което се готвеше масова храна, предимно месо, риба и салатките вървяха с шунка, кашкавал, сирене и за мен беше нещо ново това, алабаш, пащърнак. Казахте, че от английски сайтове сте търсили информация за веганството, веганизма. В България кога се заражда това течение, ако можем да го наречем? В България, ако имате такава информация, разбира се. Значи, знам, че думата веганизъм, веганство като цяло, от 1944 година, мисля, че беше, когато 1 ноември, да, това даже се води. Това е и празника на празника, веганите. Да, на веганите. В България, може би, по мое мнение, едно от десетина години, може и повече да са, но така като връщам назад информацията, която има в интернет в България, около десетина години има хора, които се интересуват и се занимават с приготвяне на такъв тип храна. Но така, може би изцяло вегани, познавам хора, които са от 6-7-8 години. Нещо такова. Съвсем като първо са били вегетарианци дълго време. Има хора, които са родени вегетарианци. В смисъл, не че родителите им са ги притискали да бъдат такива, просто някои хора отказват от самото си детство да ядат месо. Не го приемат като нещо подходящо за ядене. И в последствие вече разбират и за веганството и започват да изключват и другите животински продукти. Да. Добре. Скъпи зрители, вие сте с предаването Пътят. От наши гости са Мокша и Мария. Те са вегетарианци. Ние говорим с тях за веганство и за вегетарианство. Мария е специалист, кулинар в вегетариански ресторант. Преди да продължим нашият разговор, искам да ви цитирам какво пише за вегетарианството в най-голямата енциклопедия – Уикипедия. Вегетарианството е течение в диетологията, чието последователи изграждат хранителния си режим от растителни храни – плодове, зеленчуци и други, с или без млечни продукти и яйца и без месо, червено месо, птиче месо и морски продукти. Вегетарианството може да бъде възприето поради различни причини. Освен морални съображения, влияние могат да оказват и здравни, религиозни, политически, природосъобразни, културни, естетични или икономически съображения. Съществуват различни видове вегетарианство. Лактовегетарианството включва млечни продукти без яйца. Ово-вегетарианството включва яйца без млечни продукти, а ово-лактовегетарианството включва и млечни продукти и яйца. Веганството изключва от хранителния режим
всякакви животински продукти, включително яйца, мляко и мед. Скорошно проучване установява, че определенията за вегетарианство в различните страни са различни. Полувегетарианците включват в диетите си големи количества вегетариански храни, както и риба, птиче месо и други месни продукти понякога. Тези хора, чието диети включват риба и птиче месо, често смятат за месо в кавички само плътта на бозайниците и се определят за вегетарианци. Ето защо се налага вегетарианските общества да вземат позиция, че диети с подобни съставки не са вегетариански, защото рибата и птиците са животни. Познавате ли суровоядци? Да. Познаваме. Да. Познавате. Моя приятел е суровоядец в момента. Да. Освен това и доктор. Това вече мисля, че е диагноза. Кръга на шегата му казвам, разбира се. Как така е стигнал до извода той, че трябва да е суровоядец? При това е лекар, който много добре знае, че организма има нужда от какво ли не. Точно, от какво ли не. В умерени количества обаче. Именно, да. Организма има нужда от всичко. Трябва да има баланс. Това е основното нещо, върху което се целим всички. И как а той е суровоядец, как постига този баланс за организма? Как създава този комфорт, от който се нуждае нашия организъм? Разнообразното хранене и суперхраните всъщност имат, когато са в една добра комбинация, имат уникално въздействие. Тъй като, нали, когато говорим за суровоядство и веганство и вегетарианство, основният критерий са нужните аминокиселини и така нататък, за да може да се синтезират. И до голяма степен е вярно, че няма растителен еквивалент, който да осигури накуп всичките аминокиселини, но вегетарианската и веганската кухня в голямата си степен се базират на смесването на различни неща, на едно доста голямо разнообразие, което в крайна сметка осигурява целия набор от аминокиселини, особено когато се добавят и все по-популярните суперхрани от типа на водораслите, тип спирулина. Нали, те са синьо-зелени водорасли, които са все по-така достъпни за хората в България. Хорелата, афата. Това са такива неща, които, нали, са добавки. Те не са заместител, разбира се, на пълноценното хранене, но осигуряват всичко. Те затова се казват и добавки. Когато са в добавка към една адекватно балансирана диета, на практика са нужният катализатор, който да осигури целия набор от аминокиселини. Също така е много интересно, че до голяма степен това са предубеждения на хората за силата, за здравето и за издръжливостта на вегетарианците и на веганците. И хората, които често ядат месо, нали, смятат, че няма да имат нужната сила, че няма да имат нужната издръжливост и така, и така, и така. Но все повече са доказателствата, че не е така. Реално, че това е една заблуда и че проблема не е в това дали човек е вегетарианец или не е веганец или не, ами дали има един балансиран и адекватен режим. Добре, все пак обаче искам да попитам, ограничена ли е вегетарианската кухня? Понеже се занимавате вие, Мария, точно с това. В вашият имате ресторант, да, който е вегетариански. Да. Как измисляте менюто? Не ви ли е малко по-сложно, отколкото в един нормален ресторант? Значи ресторанта ни функционира от около 6-7 месеца, може би. И до сега, може би, два пъти да са се повторили всички обедни ястия, които всеки ден са различни. Супа, основна салатка. Няма нещо, което да се повтаря. И може би основното нещо, което ми помага да разнообразявам различните типове ястия, са подправките. Тъй като примерно една най-обикновена леща може да бъде поднесена по може би 10 различни начина. Може да бъде като леща на супа, кюфтенца от леща, стек от леща, да, да, или пюре леща. От леща. Когато е с различни леща, подправки, няма да разбереш даже, че е леща. Банички се слещаме и какво ли още не е. Само... Добре, но това е... Хващаме се за този пример с лещата.
Днеска ще ям баничка с леща. Утре ще ям супа с леща. Не, супа с нахуд, примерно. А други на следващия ден. Добре, понеже казахме, да, че от леща могат да се, да се приготвят няколко различни ястия. Все пак това е един вид еднообразие, защото основният продукт е леща. Ама ти не ядеш леща всеки ден. Да. Значи, това съвсем... понеже един от основните въпроси, който ни задават хората е, като не ядеш месо, какво ядеш? И този въпрос е повод за безброй шеги между нас. И ако не беше темата на предаването насочена към това, дори не бих си позволил да го обсъждам, защото вече е станал пословичен сред всички вегетарианци, като не ядеш месо, какво ядеш. Аз не ви задавам този въпрос. Да, да, знам, но все пак аз го задавам така риторично го задавам и ще ви отговоря, ще ви кажа защо го задавам. Защото аз също не съм роден веганец или вегетарианец. Имаше един период приблизително 17-18 години, в които ядях месо. И постепенно след това спрях да ям и съвсем така откровенно мога да кажа, че откакто спрях да ям месо, започнах да ям всичко останало. И ако съм бил ограничен в хранителния си режим, то не е било, не е сега, а е било преди, защото хората, които идат месо, си мислят, че това е голям избор, защото има голяма разлика между пържолата, шунката и карначето, но то това не е различно едно от друго. И да ядеш месо, независимо дали ядеш джуан или стек, е като да ядеш леща на кюфтенце и леща на супа. Няма разлика, пак е леща. И отделно броя продукти, с който се зарежда една вегетарианска кухня, като бройка, не като количество, а като разновидност, е в пъти, мога съвсем спокойно да кажа, по-голям като разнообразие, отколкото се зарежда една месоядна къща, защото съм виждал и двете, и защото наблюдавам и двете и виждам как стои. Така че, пак казвам, откакто не ям месо, ям много повече и много по-разнообразни като неща и дори съм опитвал продукти, които преди дори просто не фигурираха. Те за мене не бяха храна, те дори не бяха гарнитура, защото аз ядях това, това и това. Сега всеки един вегетариански ресторант в София и по света може да потвърди, че има безброй варианти, които наистина, пак ви казвам, ако отидете и сравните менюто в един нормален български ресторант, там нещата са предсказуеми и знаем какво има. Няма какво да се лъжим, особено така конвенционалната българска кухня сега пак има много качествени места за хранене в България, не го отричам, но като цяло конвенционалната кухня е изключително предсказуема и позната и се знае. Пържените картофи, шопската салата, знаеме ги, пържолките, скарата, всичко е ясно. Няма изненади. А всеки един вегетариански ресторант има неща, в които хората дори не са ги чули, не са ги виждали и дори не са се сещали, че могат да комбинират по този начин продуктите. Вероятно за вегетарианците обаче те не са изненада. Дори за вегетарианците се изненадат. Ами за много вегетарианци се изненадат. Това много обичам да обикалям. В България няма чак толкова много, но примерно наскоро бях в Прага. Там има около 30 вегетариански ресторанта, от които 20 и няколко, 22 мисля, че бяха веган и 3 суровоядски. За мен беше изключително интересно да обиколя колкото се може повече заведения, тъй като всяко предлагаше нещо много различно. Примерно имаше китайски веган ресторант, което беше изумително. Бяха направили всичко, нали, с вкуса на китайската кухня, с имитацията на китайските меса, зеленчуци и всичко просто беше изчистено от месо. Те китайците много не използват. А менюто в ресторантите за суровоядци колко е богато? Много, ако сте ходили там? Да, ходих. Да, точно суровоядските ми бяха още по-интересни, тъй като там знам, че е по-трудоем, кое да се приготви суровата кухня, особено когато се използва дехидратор, когато се използва сушене, тъй като той изисква планиране на храната с дни напред. Нали? Накисване на ядките, семената, след това самото сушене продължава от 6 до 40 няколко часа. И хората, които се грижат за един суровоядски ресторант, направо им свалям шапка, бих казала. Толкова са стриктни и всичко при тях е толкова разнообразно, красиво. Да, да. Искам да, кажете. Ами не, аз само по темата исках да кажа, че точно това установихме, че всъщност
планирането е в така до голяма степен осигурява разнообразието на вегетарианската и на веганската кухня, защото, както каза Мария, много от нещата те, да речем дори да си отгледаш квас или мая, или някои от тези неща, които са в момента така стават все по-значими за вегетарианците и за веганците, това не е нещо, което може да си купиш. Нали? И всъщност, пак ви казвам, основната разлика не е задължително в хранителния подбор, а в отношението към храната. И до голяма степен веганството, вегетарианството и всички тези, този тип диети, които са много разнообразни, както вие казахте, няколко, те са от окто, от лакто и ово вегетарианство и всякак до суровоядство, те са безброй. Но всичките имат едно общо така нещо, което ги характеризира, и това е, че те са с изключително добро отношение към храната. Защото тя се смята едва ли, нали, на някои места в ведическата кухня е нещо свещено, но дори да не се стигне чак до там, нали, да се превръща в нещо свещено, тя е нещо много специално. И, защо ги наричате диети? Ами диета е хранителен режим. Реално диета не е... Диетата не е ли нещо ограничено във времето? То се случва от днес до, да речем, реално определен... диета е хранителния режим на човек. Диетолог не е някой, който ти казва тази седмица ядеш това, другата, друго, а ти дава насоки в това, кои храни са подходящи според твоята собствена конституция, здравословно състояние и възраст. И тази диета всъщност, тя допълва твоите нужди и на практика е средство за лечение. Но тя не е ограничена във времето. Диетата е нещо, което варира в годините, но все пак е... тя ни съпътства. Както, да речем, животните имат тяхната диета. Тя не се сменя, но все пак е набора от... нали, от храна, която ползват. Когато кажем диета, обикновено така... Социалният термин е такъв. Права сте, социалният термин... носи друга информация. Да. Докато това, което, за което днес говорим, вегетарианството, веганството, за мен вече е една лична философия, която човек се изгражда и... Да. Точно така, да. Добре. Казахте, че вашият приятел е лекар и е суровоядец. Да. Искам да ви попитам, ако можете, разбира се, да кажете какво мисли медицината за тези крайности. Ами медицината отрича тези крайности. Медицината казва колко е полезно да ядеш месо и всякакви животински продукти. Знаете, протеини, калции, белтъцини, въглехидрати и всичко може да си набавите от месо, кашкавал, яще. След това отидете в аптеката, напазарувайте си оттам и кръга се върти. Сега вече не искам да навлизам в такива подробности. Пак икономиката е ключова. Не, самата медицина, тя е съвсем ясна по отношение на това, че прекаляването е проблем. Да. И няма лекар. Всъщност много лекари, за съжаление, си противоречат на собствените думи, но все пак всеки един образован човек, медик, ще каже, че прекаляването, с което и да е, независимо дали говорим за месото, дали говорим за цигарите, за алкохола, но и те нямат морална, те не казват морално, това е лошо, трябва да се прави, не трябва да се прави, но всеки знае до какво води прекомерното пушене. Няма лекар, който да не знае до какво води прекомерната употреба на месо, холестерол и така. Но медицината не го отрича, тя не казва, вие трябва да спрете да ядете месо, но е ясно, че месото не може да бъде три пъти на ден, всеки ден, без последици. И доказателствата са безброй, особено в медицината. Когато говорим за гастроентерологията и за стомашните проблеми, за проблемите свързани с различните онкологични заболявания, основен канцерогенен фактор, това е неправилното и непълноценно функциониране на храносмилателната система в резултат на дългогодишна злоупотреба с нея. И злоупотребата не е само в това, че се яде месо, ами в това, че не се яде както трябва. Медицината не говори специално дали трябва да си вегетарианец или не, ами за прости неща, като например да не ядеме преди да си легнем.
основното ни ядене да не е вечер. Медицината не казва, то трябва да е веганско, но казва, че основното ядене не трябва да е един час преди да си легнем. Аз ви попитах за отношението на медицината към въобще към вегетарианството. Ще използвам този по-общия термин. Защото си мисля, че вероятно вие имате информация за това вегетарианците страдат ли, ако има такава статистика, страдат ли повече от даден вид заболяване поради тази липса на месо, при други заради липсата на всякакви животински продукти. За мен е доста крайно изключването на сирене, мляко, меда, особено пък там вече не бих искала дори да коментирам. В този смисъл, ако имате някаква информация, дали има някаква статистика, дали вегетарианците боледуват повече от някои заболявания? Има статистики, доста със сигурност. Сега за конкретни цифри мисля, че не мога да се ангажирам да говоря аз. Но вегетарианците като цяло са доста по-здрави, отколкото хората, които консумират месо. И дори лекарите, има лекари, които препоръчват вегетарианския режим на хранене. Особено на хората, които на една по-така стабилна възраст прекаляват вече с месото. Но като цяло суровоядството вече е наистина сериозна крайност, но там вече се набляга на зелените храни. Това е основното, с което се изхранват суровоядците. Същото и когато човек се храни с месо, е добре да включи зелена храна задължително. Нали, нещо сурово и включително, нали, предимно зелено да бъде. Това е най-добрият вариант. Да. Аз искам да ви попитам обаче, защо се налага на вегетарианците да имат салам от, говоря произволно, да, от соя, сирене от, подскажете, кашу. От кашу. Защо им е нужно да имат точно този термин, сирене, салам, паржола? Значи ли това, че нещо им липсва на тях? Този въпрос съм си го задавал много пъти и също ми се струва абсурдно да има соеви кремвирши и соеви кюфтета като цяло. За мен специално, тук говоря лично мое мнение, това е, когато говорим за едно насилствено вегетарианизиране, защото това е може би нещо много, много важно, което трябва, нали, да се каже, че сред веганците, вегетарианците и всичките тези хора има две основни групи. И едните хора са, които са спонтанно и естествено станали вегетарианци и те просто една сутрин са се събудили такива и вътрешната им потребност вече не е включвала нуждата от месо и млечни продукти и каквото иде. Това е едната група. И другата група са хората, които дали по здравословни или по някакви други причини, с известно усилие, кои с повече, кои с по-малко, са си наложили този начин на живот. И между тези две групи има съществени разлики, тъй като за естествените вегетарианци, които просто вече нямат връзка с този тип храна, те определено нямат нужди от соеви кюфтета и сайтанови паржоли и всичко тези неща. Това са хората, които малко или много са, как да кажем, подкрепят вегетарианството, то допълва тяхната духовна практика, независимо от коя школа е. Докато другата хора, които са фенси вегетарианците, модерните вегетарианци, които са вегетарианци, защото е cool, и защото е nice, и защото сега е готино да си вегетарианец, също както преди 50-60 години беше готино да пушиш цигари, сега вече това не е готино, готино е да си вегетарианец, нали, казано на модерен език. Та сред тези хора, които са доста голяма група от вегетарианците, там нуждата да си види соевото кюфтенце все още я има. И за тях това изисква усилие да са вегетарианци. И ако трябва да сме честни, тези хора до голяма степен попадат в случаите, в които човек чрез вегетарианството достига до определени дефицитни състояния, които, ако трябва да сме честни, ги има, но са рядкост, но винаги това се случва при хора, които по някакъв начин насилствено се придържат към тази диета,
защото някой ме казал и те са го послушали. А сред хората, да кажем, които ходят, които в резултат на дадено духовно осъзнаване са станали вегетарианци, аз не познавам нито един, който да е направил какъвто и да е дефицитен симптом да е развил. Какви дефицитни симптоми се развиват, когато значи, знаете, най-често се говори за витамин B12. Мода, да речем. Витамин B12 и желязо, това е основното нещо, което се говори. Но самия витамин B12 по принцип витамините от група B, витамин B6 и витамин B12 са основните проблеми на вегетарианците и желязото, пак повтарям. Но те се набавят по много начини. Значи, проблема с доставянето на тези вещества не е в тяхната липса, а в това, че в организма всеки процес трябва да бъде катализиран от нещо, за да може той да се случи. Всяко вещество трябва да има собствено преносител, който да го активизира и да го вкара в метаболитния процес на организма. И просто вкарване на суровини не върши до никаква работа. Нали? Те просто минават и излизат през тялото. И за да се усвояват витамините, някои от тях са масно разтворими, някои от тях са водно разтворими. Те искат съответно едно малко по-голямо разбиране и познаване за процеса на готвене и на приготвяне. Като тук е интересно да се каже, че това разбиране е заложено в древната, в традиционната кухня. Като, например, лещата с ориз. Нещо, което не е типично за България, но е типично за целия свят, където се яде това нещо. Комбинацията от леща с ориз дава уникален баланс и уникален микс от хранителни вещества, които далеч надвишават хранителните стойности само на лещата и само на ориза по-отделно. Нали, това е прост пример. И на много места, всъщност, подправките, да речем кимиона към зелето или лимона, витамин С-то, към желязото. Нали? Това са комбинации, които ние не ги разбираме на химично ниво, но ги знаеме като рецепта и като нещо, че върви, както е да речеме, Джорджина с боба. Нали? Те имат връзка с правилното усвояване на веществата. На практика Джорджина, ментата, понижава, нали, знаеме страничния ефект от боба. Ментата има за цел да компенсира това нещо, да кажем. Същото върши кимиона с зелето. И те са безброй примери, за които ми съм сигурен, че може да кажа много повече. Кимиона също убива киселините в доматите, затова е хубаво, когато се готви нещо с домати, да се добавя задължително кимион. Джинджифила също е така доста добра подправка, която затопля стомаха и е хубаво, когато се едат сурови храни, да се използва джинджифил като подправка. Особено през зимата. Да, моите кулинарни познания явно са по-ограничени. Кимиона за мен е подправка за месо. Той е и за това. Той е и, да. Значи, имайте предвид, че тези подправки, които за нас са просто нещо, което тие ми купуваме от магазина, те са дадено сега, но преди години, знаете, имало безброй конфликти, свързани с подправките и с контрола върху пътищата и върху употребата и доставките на подправки. И това не е случайно, тъй като солта, която също в момента говорим колко е вредна. Нали, тя е вредна в големи количества, но без нея реално много трудно биха се получили ми дори и отглеждането на животните, но айде да не задълбаваме в това. Просто определени подправки, соли и минерали, те нямат за цел само да модифицират вкуса и да направят храната по-вкусна за нас. Те имат за цел да ни позволят да я усвоим. Те имат пряко въздействие върху стомашната флора и фауна, бактериите. И всичко това е много важно, за да може наистина да протича храносмилателния процес. Да. Ще ми се отворим темата за... Вие споменахте за това, че има мода в вегетарианството, което е жалко, защото ние сме разумни хора и когато става въпрос за нашия организъм, би следвало да не се влияем от каквито и да е модни течения. Но да поговорим за осъзнатото вегетарианство, за наложеното вегетарианство, за вегетарианството при деца. Какво е вашето мнение? Добре ли е детето да расте в една среда, в която му се налага да е вегетарианец? Ами, тук
Този въпрос е чудесен. Аз имам две деца и ги гледам по два различни начина. Понеже също не смятам, че трябва да се налага на детето какво да яде, съм им оставил избора и на двете деца. Едното дете, по-големия, синът ми, той по никакъв начин не даваше признаци за вегетарианство в първите години. Той сега е на 7 и мога да кажа, че без никой нищо да му е наложил, като си има предвид, че нали, майка му и аз сме вегетарианци, но бабите не са и не е ограничаван. През годините от така доста голям почитател на месото видях как тази година не съм го виждал да яде месо. Вие не готвите той? Ма не готвиме, има, аз не готвя, нали, бабите не готвят там, но той има избор, има достъп до месо, не е като да няма. Каквото каже, това ще му бъде приготвено. В училище има месо, се яде преди в детската градина. Просто виждам неговата промяна, защото както не сме го карали да яде като беше малък, така не го караме и сега да не яде. Решава и сам се оправя. Дъщеря ми тя, от друга страна пък е родена вегетарианка и през живота си не е яла нищо по-различно от риба. Пиле не е пробвала. И това пак по някакъв начин не е наложено със сигурност. Рибата обаче я обича. Може би внушавате по някакъв начин. Тя е само на 3. Само на 3. Не сме водили сериозен разговор по темата. Пак казвам, оставаме ги да си избират до голяма степен менюто. Това, че вкъщи не се готви, не значи, че те нямат право да го пробват, ако искат. Със сигурност няма демонизиране на месото от наша страна. Да, но когато на софрата не се сложи такъв продукт, детето няма откъде да знае. Ние ходим и на такива места, където има такава храна. Аз пак ви казвам, бабата, чичото, там цяло има едно направление в семейството, което са изключително така големи почитатели на традиционната българска кухня. Да, и хапването там е, нали, с по традиционен тертип и дъщеря ми ходи често при тях. И въпреки това, не мисля, че проявява сериозно. Добре, вие давате пример с вашите деца. По принцип, какво мислите за формирането на такова отношение при децата към месото? Ами мисля, че трябва да имат избор. Аз пак казвам, това е нещо, което всеки може да реши. И ако детето на даден родител, който е вегетарианец или веганец, но то има отношение към това, нали, не е въпрос на каприз, защото, нали, те децата са завършени личности и въпреки, че са малки и така по-различни от нас, те са съвсем адекватни същества и дори на 2-3 години ти можеш да видиш кога става въпрос за истинско стремление и желание и кога е просто каприз. И ролята на родителите е именно да отсяват между тези две неща. И когато едно дете проявява афинитет и склонност към месото, то очевидно има нужда от него. И тогава родителя трябва да има нужния кураж, макар и той самия да не се храни с месо, да осигури нужното на детето си. Но това абсолютно важи и в обратната ситуация, когато родителя е отявлено така почитател на месото, а вижда, че детето очевидно няма интерес и по някакъв начин го отблъсква, тогава този родител трябва да прояви обратното и да даде възможност на детето. Разбира се, да. Нали? И пак ви казвам, за мен това важи във всяка една ситуация. Когато детето има избор, то знае как да постъпи. Добре, какво се случва с хората, които имат силно желание да са вегетарианци, а организма им не желае? Организма им не желае. Mm-hmm. Тоест имате предвид... Организма има нужда и от месо, но тяхната философия не го допуска. Този тип хора вече търсят алтернативите на месото и на сирената. Алтернативи има много вече. Нали, соята е основното нещо, което се използва. Даже от много години се използва соя като заместител, както и на сирането, така и на месото. Произвеждат се различни... Не говорим за заместителите. Не, ясно е, че заместителите целят да създадат комфорт, да, някакъв на вегетарианците. Ако един човек много иска да влезе в това общество на вегетарианци, на вегани, на всичките тези видове вегетарианство, които изброихме,
защото така преценява, защото иска да е такъв. Но организъм... Значи на сила няма как да стане. Моля? Има нужда от месо, това ли е идеята? А организма има нужда от месо. Организма започва да показва, че само с заместители и само с растения не се получават нещата. Трябва да избере подходящите комбинации. Подходящите комбинации от храни, тъй като ти можеш да бъдеш вегетарианец само на картофи, пържени даже и кетчуп, но можеш да бъдеш и вегетарианец на една голяма купа с салата и боб, примерно. Това са различни видове вегетарианство, тъй като повечето хора, които не са запознати и не са прочели достатъчно, се втурват в вегетарианството, като си поръчват сандвич от дюнерджиницата, само че вегетариански, нали, да няма месо вътре. И дълго време издържат на този тип вегетарианство и в някакъв момент им се яде месо и се чудят защо им се яде месо. А всъщност им се яде месо, защото те не са пробвали другата част на вегетарианство. Не са пробвали зеленчуците, плодовете, които всъщност могат да заменят месото на 100%. Те имат необходимите витамини и нали, вече зърнените култури имат протеините, калция в ядките. Просто можеш да бъдеш вегетарианец на сандвичи, можеш да бъдеш вегетарианец на здравословно. Добре, а има ли достатъчно ресторанти за вегетарианци в България въобще? Не само в София? Големите градове има. В София, в Пловдив има няколко, Варна и Бургас има. Плевен ли има? Не знаех за него. Има все повече биомагазини, които предлагат различни алтернативи на вегетариански храни, но в малките градове няма. Даже си мисля, че няма и вегетарианци. Има, но... То няма ви... такъв. Да не би да искате да кажете, че това е модно само в големите градове? Ами то не е въпрос само... Значи, модата, да, безспорно е до голяма степен свързана с големия град, но имайте предвид, че модата на вегетарианството е свързано с здравословния начин на живот. Нали? А той до голяма степен е модерен в големия град, защото това е една модерна хрумка. Нали? Самото вегетарианство няма нищо общо задължително с здравословно. То е здравословно, окей, но пак ви казвам, истинските вегетарианци, които достигат до вегетарианство по един спонтанен начин, те не го правят от здравословни причини, а по-скоро духовни. Докато за хората, които са по модни причини станали вегетарианци, те го асоциират с healthy, bio-organic, съвременния начин на живот, който е типичен за градската култура и по малките градчета и селца. Там това не е от първостепенно значение. Искахте да кажете не модерно, но се отказахте. Еми, ми се стори. Да, в смисъл, че не е вървежно. В града хората си карат по друг начин. Добре, аз искам само да спомена... Готвейки се за предаването, разбрах колко известни личности са вегетарианци. Ван Гог е бил вегетарианец, Джон Ленон, Джордж Харисън, Конфуций е бил вегетарианец, Толстой, Леонардо да Винчи, Майкъл Джексън, Марк Твен, Махатма Ганди, Пол Маккартни, Ринго Стар. От българите Петър Дънов е бил вегетарианец. Не знам веган или вегетарианец, но Асен Златаров, Владимир Димитров Майстор, Иван Костов, Лили Иванова, Михаил Неделчев. Стигнахме към наши дни. Хора, които... Сигурно още по-голям. Да, да, разбира се. Аз не претендирам този списък да е изчерпателен. Просто исках така да го спомена като штрих от нашия разговор. Да ви попитам днес менюто във вашия ресторант какво е? Зеленчуци на пара с веган чизи сос, мисля, че е основното. И крем-супичка от броколи, ако не се лъжа, с кокосова сметана. Нещо подобно беше. Като чизи соса се прави от ядки, хранителна мая. Това не знам дали ви е познато. Това е дехидрирана мая, която е много богата на витамини от групата Б. Като в някои от хранителните маи се добавя включително витамин B12, който се води, нали, както споменахме, вече са дефицитен.
Общо взето всички типове сирена, които се произвеждат, са на базата на ядки. И соя, но соята специално при нас я избягваме, като не е чак толкова здравословен продукт. Така ли? Да. А откъде идват наименованията на самите продукти, които приготвяте? Аз срещнах много термини, които, признавам се, не са ми познати. Например, срещнах предястие темпе или темпе, не знам как е правилно, което се приготвя от соя, да, но вие го избягвате. Ами, сиренето е тофу, което също се произвежда от соя. Което също е от соя. Сейтан, сигурно. Сейтан, да, продукт от житен протеин, който глутен замества месото и се поднася като пържола, като шишче. Изобщо пълен заместител на визуален, да, по-скоро. До някъде и вкусов. Зависи от подправките. Да, за терминологията говорих, откъде идва тя? За сейтана мисля, че бях прочела някъде от Китай, нещо такова мисля, че беше, както и темпето. Темпето в Индонезия е изключително разпространено, в Тайланд, в Бали. Е традиционно ядене. Те там си го произвеждат и там се яде, а пък тофуто, знаете, то е традиционно японско ядене. Сега, сигурно не само японците го правят, тоест, но... Тоест от всичките източни Ами аз, кухни, това между другото, до сега така исках да го споменеме, но не стигнахме до този момент. Кажете. Че на практика източната кухня, тя също не е задължително вегетарианска, но при нея разнообразието от вегетариански и вегански храни е много по-голямо, отколкото в България. В България също има много вегетариански, дето се казват постни манджи, но като цяло отношението тук към храната е, че тя трябва едва ли не да задължително да съдържа месо. Докато в изток, независимо дали говорим за Югоизточна Азия, дали говорим за Китай, Япония, Индия, там месото е... По някакъв начин бонус, окей, да, няма проблем, може да фигурира, но те като цяло не се хранат с месо. Даже за Индия специално е много интересно, че там обикновено в Европа вегетариански ресторант е отбелязан с специален знак. Нали? Като пише ресторант, той е с месо. А пък в Индия обратното. В Индия повечето ресторанти са просто ресторанти, където няма месо. И ако предлагат месо, го пише специално. Да. Нали? Така че... Ама ние също имаме много разнообразна постна, да, кухня. Точно така, да. Постна. Аз затова ви казах, че има постна кухня, защото в България пък Българската православна църква, така ако се спазват, налага едни от най-дългите пости изобщо сред християнските църкви и разновидности на тази вяра. И това до голяма степен сигурно е свързано с начина на... Големите пости всъщност са едно към едно вегански. Вегански, да, точно, да, така. Те са вегански, те са даже великденски, коледни. Това са големите. Големите, да, но и Петровия и Богородичния, да, пост, макар да са малко по-кратки и по-леки като пост, също предразполагат към това. И всяка сряда и всеки петък православната църква окуражава миряните да постат, което ако се сметне тези 7 седмици за Великден и още 40 дни за Коледа, и Петровия пост, и Богородични, и всички два на всеки 7 дни през останалото време. Никак не е малко, не, но все пак остава едно друго време, в което човек може да набавя всичко това, което не набавя, когато пости. Точно така, да. Този вариант някак си лично за себе си го приемам повече, отколкото други, защото малко ми е краен. Но това е моето лично мнение, което нищо не означава. Добре, доколко веганството ще реши заедно здравословни и здравословните ни проблеми и ще ни извиси духовно? Т.е. ще ни реши и духовните проблеми. Според вас. Вървим към края на предаването. Здравословните, да, със сигурност може да ги реши. Аз върху себе си наблюдавам... Просто всяка зима бях болна.
лека настинка, грипче, студено е времето и аз бях свикнала с една кашлица постоянна. Като след като започнах да се храня по такъв начин, просто внезапно първата зима разбрах, че не кашлям. Аз бях свикнала с тази кашлица, която си беше част от мен. Нали? Аз просто кашлям. Зима и кашлям. Но в един момент, може би, имунната ми система вече се подсили и студено въобще не ми пречи. Тъй, че това е, нали, нещо, някакъв много малък пример за моята кашлица, но общо взето знам, че много сериозни проблеми могат да се лекуват с такъв тип хранене. Имаме дори една българка, Лидия Ковачева, която, знаете, има книга за гладуването, лекувала е много, много хора и лично себе си е излекувала първоначално с гладуване и след това започва да включва постепенно веган храна в режима си. За баланса? За баланса, да. Решаването на проблемите? За решаването духовни, на проблемите. Ами, вижте, по принцип храната тя може да бъде само единствено допълваща към нещо друго. И няма как да очакваме просто като почнем да едем едно, а спрем да едем друго, да си оправим проблемите в живота. И няма как да очакваме и само, защото постиме преди Коледа, да еволюираме духовно. Тъй като всичко това трябва да бъде част от един начин на живот, който далеч отива отвъд простото вегетарианство и той дори не е толкова свързан с него. Значи, духовното развитие е процес на пречистване и на балансиране, което, пак казвам, е индивидуално нещо и не е свързано с дадена доктрина, ами е въпрос всеки сам да намери баланса си. И дори това, което казахме току-що, половината година ядеш месо, половината година не ядеш, това е форма на баланс. Ако цяла година не ядеш месо, да речем, ти тогава трябва да балансираш това, като добавиш нещо друго, което са супер храните или някакви добавки, които добавяш. Или пък ако цяла година ядеш месо, ти тогава трябва да го балансираш с нещо трето, което е, да речем, една доста по-сериозна така форма на пречистване, която се прави. И като цяло духовното развитие е свързано с намирането на индивидуалния баланс, на което всъщност ние и се опитваме да научим хората, с които работим. Не на една конкретна методика, не на една конкретна доктрина, която те да следват, а на разбиране към принципите, които ги правят да са живи, активни, адекватни и осъзнати, без да ги лишават от нещо. Добре. И с уважение към обществото, вашето общество, ще завърша предаването с любимата на веганите притча. Притча за пилето. Един мъдрец дал на двама мъже по едно пиле. Казал им да намерят място, където никой не ги вижда и да убият пилето. Единият отишъл зад оградата и просто убил пилето си. Вторият тръгнал и вървял с дни, докато не се завърнал, все още с пиле на рамото. Намери ли място, където никой няма да те види как да убиваш? Попитал мъдрецът. Не, където и да отидех, пилето ме гледаше, отговорил новият му ученик. Скъпи приятели, днес в предаването Пътят ни гостуваха Мокша и Мария, с които разговаряхме за вегетарианство и веганство. Очаквам ви следващата седмица. Останете с програмата на ТВ1.